Хендстенд. Колко ще е готино да го направя? Все пак има толкова видеа по темата, толкова туториали, толкова видеа. Какво става, хора? Днес е 5 август и се чуи да няма да е готино да мога да направя хендстенд. Тъй като нали само хора на фитнес не мога кой знае какви трикове, може би на острове мога да правя силово, но понеже съм 90 кг не мога да правя кой знае колко пъргави и подобни неща. Така че днес е първи ден, в който тренирам за хендстенд и се надявам след един месец да мога да го направя. На ден едно направих само това, понеже буквално ме беше страх да се обърна с главата надолу. Още от малък съм се пробвал да правя хендстенд и нали, да го правя на стена, обаче абсолютно винаги ме е било страх. Заради това ден едно реших, че просто ще направя това. Не отидох нали, максимално до вратата с горната част, понеже ме беше страх, че ще падна и реших да го дам малко по-лежерно, малко по малко, но важното е да има прогрес. Ден 2 вече смених подхода, идеята ми беше да си облегна горния гръб и главата на стената, за да съм сигурен, че няма да падна и евентуално да ритна с краката. Виждате, че дори това толкова лесно упражнение ми е доста трудно в началото, краката не са събрани, виждате гърба е залепен до стената, което го прави много по-лесно, но спрях да го правя, понеже се отпечатва главата, нали смисъл реално ако сте си спотили се отпечатва на стената и заради спрях да го правя по този начин. Ден 4 и страха от това да съм с главата надолу докато съм на стената е напълно изчезнал, иначе първи ден ме беше много страх. Тук вече можех да държа близо 20 секунди някъде на ден 4, виждате, че не ме е страх и вече не си доближавам главата и гърба до стената, което правят нали, самото движение. Може би една идея по-трудно, зависи, но все пак на ден 4 видях супер много прогрес от ден 1 до ден 3. Ден 5 вече от 20 секунди отиваме на някъде около 30. Виждате, не всеки път нали, от първото ритане се качвам на стената и това е съвсем нормално. Особено в самото начало, виждате вече ден 5 държа повече време, имам повече сила и повече осъзнатост. Всъщност е нормално нали, в началото да виждате повече прогрес. В момента съм на ден 32, понеже чаленджа още не е свършил, трябваше да приключи до ден 30, но аз ще продължа да го правя, за да мога да мастърна това движение на макс. Ден 6 вече държа 45 секунди, ден 1 не можех и една, ден 4 държах около 20, ден 5 около 30, ден 6 45 секунди. Ако това не е прогрес за по-малко от седмица, не знам какво друго е. Реално през първите дни се фокусирах повече върху силата в тази позиция и да свикна с това с главата надолу. Ден 8 нищо интересно, просто съм увеличил времето на 50 секунди, раменете и всичко е станало по-здраво, китките вече са свикнали, нали, не ме болят чак толкова много, защото е нормално, като никога не сте го правили да ви боли в началото. Тук вече са 50 секунди, очевадно има прогрес и продължавам да си тренирам в същия дух. 18 август, ден 14, тук вече съм постигнат и виждате правя отново същите опити, тук малко почивам, цак и това нещо го държа вече една минута. Нали, евентуално прогресът става малко по-бавен, но в началото не можех една секунда, преминах през 20, 30, 45, 50, тук вече го държа една минута, но не мисля, че има смисъл да правя толкова дълго видеото, заради това преминавам на там. Ден 30 вече трябваше да пробвам без стена, колкото и да ме е страх, колкото и да мога да се пребия, трябваше да пробвам. Тук показвам големите ми ръки 40 санта, както и да е. Виждате, опитвам се, но повече от една секунда не става. Започнах на 5 август, днес е 3 септември, точно 30 дни. Целта беше да го направя за 3 секунди и в момента правя опити, за да може да го постигна. Видях много прогрес от ден 1 до ден 30 и сега ще видим какво ще направим. И всъщност щеше да се пребия брутално, но все пак наистина имам прогрес и този чалендж вместо да е 30 дни, понеже имам доста добър прогрес, ще го направя до ден 40 и до ден 40 наистина поне 3 секунди ще го държа 100%. Между другото не забравяйте да гледате това видео.
Крава на джунглата. Браво! Ево тук снимай, брат. Прави го от първия път, бро. Да, 3 секунди. Колко? 3 ще направиш. 3 ли? Кой ден сме? Неделя. От месеца? Не представа, ма. Както и да е. Не представик. Както и да е. Това даже май не беше и една. Според мен, брат, ти трябват още тренировки. Да, бе, в момента тренирам. Това ли е тренировката? Да. Какво да е? Това иначе да е тренирам. Две. Тук беха две, нали? Бех. Брата! Ама беше яко накриво, да знаеш. What the fuck, брат? Видя ли го това, кай вече го видя, брат? Деле, лошото е, че аз не записвах, брат. Брат! Не, сериозно ли? Определено 4 секунди без цена са много по-добре, отколкото тук на ден едно. И ако искате да видите ден 60, се абонирайте за канала ми, да станем 500. Моля ви, мамка му не знам, 90 и няколко процента от вас не сте абонирани, това ме прави супер тъжен. Искам да имам много последователи, за да може мацките да си паднат по мен и да почукам на някоя порта. Та да, в канала има много хубави видеа с много полезна информация, така че се абонирайте и всичко е окей.